Казвам се Василия Василева и съм заместник-мениджър на отдел осигуряване на качеството. Какъв е предишният ви опит? Аз дойдох от съвсем различна сфера. Занимавах се с строителна химия и по образование съм химик. Но след 10 години в тази сфера реших, че трябва да сменя нещата и затова идвам в автомобилната индустрия. Как започнахте в Бадер България? Аз започнах 2020 година като продуктов одитор, който отговаря за проверка на продуктите, за гарантиране, че контролерите си вършат правилно работата и че всичката готова продукция отива при клиента със сигурност с изискваното качество. А съвсем наскоро ми предложиха промяна в позицията и заемане на мениджърска такава. Каква е ролята ви в компанията? Сега вече съм на позицията заместник-мениджър осигуряване на качеството и отговарям за екип от около 70 човека, които се грижат за контрол на продукцията. Готова продукция от отдел шиене, готова продукция от отдел кроене. Всичко това трябва да се проверява, трябва да се води статистика, трябва да се записват резултати. Също така имаме връзка с клиента, осигуряване на всички негови нужди, при проблеми от тяхна страна да се реагира, да се проверява какво се е случило. Какви са целите пред вас в Бадер България? Основната цел е да поддържаме високото качество на продуктите, да осигуряваме добра, подходяща работна среда на служителите и да продължим да развиваме и разрастваме компанията.